Но ние си почваме, не смисъл. Имаме си представител. Вот на недоверие по най-болезнената тема за българското общество в момента, енергийната. Както знаете, но все пак от източника конкретната информация, нашия юридически екип, нашия икономически енергиен екип, още преди 3 или 4 месеца изискаха от Министерство на икономиката и енергетиката пълна преписка на документацията по Южен поток. Министерството първо излага, че няма такава преписка, после отказа да я даде. В крайна сметка, благодарение на правния ни екип, по пътя на Закона за достъп до обществена информация, достигнахме най-малкото до един пълен и подробен опис на документация. Като в този опис, дори само от заглавията на документите и от откъслечни данни за тяхното съдържание, които имаме, се разкрива нещо, което ние смело наричаме най-голямата документирана корупционна афера в българската история. Като под българската история разбираме и периода преди 9 септември 1944 година и много ясни данни за извършена държавна измяна от хора, които упражняват политическа власт в България. По тази причина поискахме и тази среща, за да можем да представим подробно нашия възглед и мотиви. Предлагаме и на вашето внимание какво ние смятаме за най-важно като мотиви за вота на недоверие, защото мнението ни е, че при данни за държавна измяна и при данни за най-голямата корупционна афера, това може да бъде и от наша гледна точка следва да бъде основата на мотивите за такъв вод. Ако в Българското народно събрание има отговорно мнозинство, този вод трябва да бъде успешен. България трябва да посрещне европейските избори без правителство, но това ще разберем при обсъждането и гласуването на вода. Всички колеги, господин Димитров, Трайчо Трайков, Георги Ганев, Гроздан Караджов, са тук готови на разговор на много по-сериозно експертно ниво. Но за мен въпросът е свръхполитически. Той поставя на масата това управляващите партии изобщо защитават ли български национален интерес или защитават други частни, а може би и други държавни интереси в момента. Благодаря за поканата. Делян Добрев има рожден ден, нали? Да. Много честитиме. Затова да го простива закъснението. Обикновено са дисциплинирани, но явно при нас демокрацията е стала повече от колкото трябва. Но, дет се вика, това е, ако има нещо весело в това, което имаме да обсъждаме. И аз благодаря за поканата и това, че сте домакини, защото винаги съм считал, че партиите, дали са в парламента или не, трябва да имат ясни позиции. А и се надявам, че вече в следващия парламент ще се върнете на мястото, където ви се полага. От всичко казано до тук мога да споря дали е най-злободневната тема, защото няма тема, по която да дадеме добра оценка. Дали вътрешна сигурност и обществен ред, дали здравеопазване, дори безработица. Няма тема. Предполагам и вие мислите така. Но, за съжаление, в парламента има една тройна коалиция от Атака, ДПС и БСП, които не искат да се съобразяват с нищо друго, освен желанието им да останат на власт. Аз бих започнал с това, че вече сигурно 20 дена искаме да ни се даде официалния баланс на енергийните компании. Вчера или онзи ден тихомълком в парламента е дошло едно писмо на Стойнев, който казва, на пощальона Стойнев, който казва, че не може да ни предостави тази информация. Ние затова не внесохме вота миналия петък, а пък така може би стана по-добре, че направихме тази среща днес.
не може да ни предостави такава информация. Защото, видите ли, баланса на дружеството още не бил готов. Не знам откъде му идва тази сила и тази наглост, защото винаги в парламента депутатите, когато са изисквали информация от Министерството, те са длъжни да ми дадат и да ми предоставят. А и това не е информация за това къде е пътувал или какво е правил, а за баланса на най-важните държавни дружества. Не мога да подмина така леко и ДКЕВР, защото не случайно има такива институции в България, които трябва да са независими, за да не се меси политиката в тях. Това е не само този регулатор, разбира се, но знам и съм слушал и ваши мнения за други регулатори, но този би трябвало да е най-безпристрастният, защото в него именно хората трябва да знаят защо цената на тока е еди колко си лев. Безпристрастно. Аз не знам да има политик, който да иска да е по-висока цената. Всеки иска да е по-ниска. Но за да не се стига до популизъм и до фалит на държавните дружества, затова е държавният регулатор, който да отсече. Толкова е цената и да обясни по каква методика и как е стигнало до тях. След като нека реално не знаем какъв му е баланса, според нас е около 3 милиарда и 200, но повтарям, ако Стойнев си беше изпълнил конституционните задължения да си даде баланса, сега щяхме да имаме цифри. По наши сметки е 3 милиарда и 200. Дефицит. За плюс никъде не става въпрос в тази държава вече. Плюс няма никъде при Орешарски. Освен във външния дълг. Абсолютно правилна и уместна забележка. На БЕХ около милиарди 74 милиона. и 74 милиона. Разбирате... 3 милиона. Моля? Бе на 3 милиона в края на 2012. Така. Ако имахме тези официални данни, ние щяхме ги сравняваме с 2009, щяхме ги сравняваме с 2008, 2006, щяхме да знаем как се движат цифрите. Но, за съжаление, те бягат от този дебат. При това положение, ние чухме от вас тогава, мисля, че пак беше четвъртък или петък, че имате документи и информация относно задкулисни преговори. Ще се радвам да ги получиме, за да може в петък ще внесеме вод на недоверие, защото аз исках да изчакам НЕК, отнасяйки за сериозно към парламента, да ни изпратят балансовите си стойности, за да може да говориме там. Но след като ни бе отказано, няма смисъл да се бавиме повече. Така че може да ни запознаете с това, което знаете по тази тема. И в петък ние ще съобразиме и това, което имате вие в мотивите на вода. Днеска и утре ще бъдат изготвени и в петък ще ги внесем. А пък кой какви интереси защитава, ще се види в парламент. Аз се надявам, че не само в парламента, защото сме изпратили сигнал и до Еврокомисията, и до ДАНС, и до главния прокурор. Защото ако става дума за частни интереси, става дума за мега случаи на корупция. Ако става дума за чужди държавни интереси, наистина става дума за нещо, което изобщо не е разследвано в най-новата история на България. Слава Богу до сега, но може да се наложи да се изследва. Аз преди да дам на колегите думата само 2-3 неща. Първо, дали е тройна или четворна вече коалицията в парламента. Четворна. Това е спорно, защото има едни, които гласове не са получавали, но твърдят, че имат народни Не, и винаги гласуват с тази коалиция. Да, и гласуват винаги с коалицията. Делата ще ги познаят. После в този вод, в тези прения, които предстоят, аз смятам, че един от важните знаци в българската политика ще бъде позицията на Движението за права и свободи. Защото на всичките съмнения в корупция, на всичките злоупотреби, които сме виждали от тях
на всичкия произвол в партийни назначения и прочее, те винаги са твърдяли, че проевропейската им ориентация не подлежи на съмнение и в интерес на истината в миналото с някои действия са го потвърждавали. В случая трябва да видим дали надделява тяхната претенция са проевропейска сила и да защитават европейски избор на България или надделяват корпоративни интереси, свързани по всяка вероятност точно с тези преговори и с този проект. А по отношение на фалита на НЕК, който абсолютна истина, че от наша страна и от ваша страна предупрежденията са отправени стократно. По отношение на БЕХ, който беше в едно здраво финансово състояние в момента, най-вероятно, когато покажа документите, ще се окаже критично. По отношение на ДКЕВР, този модел на кореспонденция, в Газпром пишат законите, тук ги гласуват и някакви мюрета ги внасят в парламента, поставя въпроса, това за всичко ли важи? Това ли стои зад фалита на НЕК? Това ли стои зад фалита на БЕХ? Това ли стои зад решенията на ДКЕВР? Методиката за цените на тока и на елия пишат в Русия. Защото е напълно възможно и може би най-страшният въпрос, ако е така за Южен поток и за ДКЕВР, за Висшия съдебен съвет, къде се взимат решения? Защото там е най-голямата непрозрачност, когато се назначават съдии и прокурори в България. Там също ли имат писъмца, които получават със съвети кого да предложат и как да го защитят? Съгласи с това, което казваш, не мога да пропусна писмото на адвокатската кантора по Белене, което ясно и точно казва, че до този момент България не предоставя свидетели, а вече е затворен. Вече и да искаме не може. И Трайков е свидетел с какви усилия, когато наемахме кантората, за да работи по това дело, защото става въпрос за 3 милиарда и 600 милиона лева. За огромни пари. И аз истински се притеснявам, че те върват към умишлено да загубят дело. И тогава ще бъдат изправени пред избора да се откажат от делото и да почнат да строят Белене, или да дадат от активите на БЕХ и НЕК. Друг вариант няма. С една дума, ние в момента ще бъдем обвинени, че предизборно се опитваме да правим някаква си наша агитация, но те изборите след 12 дена ще минат и на 26-ти пак можем да говорим на тази тема. И не знам какви обяснения ще дадат. Еднакво порочно е да говориш и за 7-ми реактор на Козлодуй без конкурс. Еднакво порочно, независимо дали е американска, японска или руска, каквато и да е. Понеже на времето за Трайков сме се занимавали с тази тема. Има конкурс, има европейски правила, явяват се, разбира се, колкото е по-нова, по-добра технология, но има кой да я избира. Не може един министър го заведеш в един завод да се огледа, да му хареса джелъзгав и да каже, това избирам. И тогава за какво правим конкурси за автомобили, ако щете в парламент? Отиваш на една изложба и си избираш един. Просто такова чудо аз не съм виждал. Ако друг си го позволи да го направи такова нещо, аз ще бъда разкъсан от медии. Ние взимаме решение да правим ядрен реактор до този момент без никакъв конкурс. В същото време на арбитража обясняваме, че нямаме пари да строиме ядрена централа. Или се прави с умисъл, за да се загуби арбитраж, защото там съдията има да се чуди човека. Обяснението е, че нямаме 20 кусор милиарда да строиме Белене, а в същото време хвърляме платеното, което е до този момент по реактора, вместо да го вземем или да се пазариме, да го продадеме заедно с руснаците, да си върнем парите, да се води активен диалог по тази тема. Ние сме дали живи пари в България много до този момент. Отиваме и скачаме в още една авантюра, е точната дума. Но понеже нали са американци,
Ще мълчиме по тази тема. Еднакво неправилно. И Белене в момента се повтаря със същото правителство, на практика, с Козлодуй. Са по същата схема. Харесало ни, решили сме, така ще го направим. Ама след 2016, разбира се, когато друг трябва да отново да сяда на масата на преговорите, защото сме преговаряли заедно с руснаците, когато свалихме с 20% цената на газа и махнахме 3 посредника. А и двамата знаят с какви усилия успяхме находището Охава Спарух да го дадем на международен консорциум. Защо спряха Терес, ще питаме също на вода. Огромни находища на газ има България. Ето Трайко може да каже, защото той ми е докладвал за Терес какво има. Що го спряха? България да е износител на газ. Огромни количества. И петрол, нефт също така. Това е, не знам, след това са непоправими щети, когато в една система започнат тези действия. От всички ни е най-мил, предполагам и на вас, българския народ. Дали плащаме скъп ток за американските марици 1 и 3, или скъпо за газа, най-скъпо в Европа, еднакво лошо е за българите. И огромни пари изтичат извън България по този начин. Да, ние сме за инвестиции, да, ние сме за диверсификация, да, се спазват правилата и защитиме национални интереси. Така че и това ще бъде включено във вода. Добър ден от мене, колеги. Задължително на днешната среща трябва всички заедно да искаме. Това може да ни бъде обща инициатива. Тези документи, които са заведени в Министерството на икономиката. Как пише така? Южен поток транспорт БВ, това е компания с 50% участие на Газпром, тя е написала по изменение и допълнение на Закона за енергетиката и те са заведени на 13 август 2013 година в Министерството на икономиката. Чик-чик, заведени, написани, представени. Впоследствие двама депутати... Значи това е прозрачно. Ама чакайте малко. За да е Това официално са го заведени. Искаме ли тия заведени документи да бъдат представени на вода на недоверие или по друг повод, да видим какво пише там. Ние имаме основателни съмнения, че същия законопроект е внесен после от двама депутати от БСП. И ако това е така, това е класическа хора конспирация. Не може никой извън Европейския съюз да пише закони, които да нарушава европейското право и да води до тотален монопол. Чакай, ти какво казваш? Те от Газпром изпращат на Орешарски на Йолов, а Йолов на депутатите връщат в парламент. Това като при документна измама, ако мине през повече ръце, да не се види. Не. Значи трика тук е друг. Европейската комисия има преки права върху Министерски съвет, върху правителство, върху парламента няма. Ако го внесе Орешарски и правителството, ще го питат в Брюксел какви ги върши. Те правят този трик да го вкарат през двама депутати, за да може тези двама депутати, като го питат Орешарски, казват, не знам бе, там едни в парламента, аз не знам бе. И по-бързо става през депутати, става по-бързо. А и през депутатите става веднага. Може би ще бъде така, ако заместник министър Айолов не беше казал, че има съгласуване. Казвайки съгласуване означава отговорност, означава, че са знаели, че министър на икономиката е знаел и на този вод тези документи трябва да бъдат извадени. Не може да са заведени в Министерството на икономиката и не може да допуснем някой извън Европейския съюз да нарушава европейското право и да ни казва кое е монопол и кое не е. Ако го допуснем това, утре всичко ще фалира в България. Предложенията за промени са внесени от двамата народни представители от БСП, но в последствие има положително становище от Министерството на икономиката, официално внесено в Народното събрание, така че те не могат да избягат от отговорност. И по темата Значи те могат всичко да лянат. Те внасят закон за МВР, съгласуван с финансово министерство. Финансови министър им казва, нямате пари за този закон за МВР, но те искат да го гласуват. Ще ли да намерят? Мърджанов вика, ще се намерят парите. Но при този дефицит откъде ще намерите пари? Така че те могат всичко, извиняйте. Те могат всичко. Поискали сме вече не само този документ, който
господин Димитров цитира, но по списъка, който получихме от реформаторския блок, след решението на съда да бъдат предоставени документите на Иван Иванов и на Мартин Димитров, сме поискали всички документи от юни месец миналата година до момента по проекта Южен поток, които са входирани в Министерството на икономиката. Като народни представители те нямат право да ни откажат тази информация и трябва да ни дадат документите, дори в случай, че са класифицирана информация в секретната секция на Народното събрание. На бас, че няма ви да дадат. Ще ги задават след изборите. На бас. Те, виж, на Станишев Мишо Миков не иска му да даде призовка да отиде в съда, за да отложат делото след 15-ти. Как не може? Не може ли да намерят Станишев, представя се? Мишо Миков не му дал призовката. При нас, за нашите, които викат прокуратурата, идва главният секретар на парламента, влиза в стаята, дава призовка и казва: от тук нататък считате, че съм ви я дал. Как да не може? Могат всичко те. Могат. Преди един месец поискахме информация за финансовите отчети, баланс и отчет за приходите и разходите на Националната електрическа компания, поне на НЕК да видим какво се случва, защото в БЕК ще ни каже, че е готов в средата на годината. 7 дни е срока. Преди един месец сме поискали тази информация. След повече от 25 дни получихме един формален отговор, че тъй като отчета не е заверен все още от аудитора, няма да ни го предоставя. А в самото искане ние записахме, че ако не е заверен, искаме предварителния отчет. С ясното съзнание, че е предварителен и не е заверен. Поискахме отчета към 3 месечето на тази година, защото неофициалният отчет на НЕК, който сме виждали за миналата година, сочи 3,2 милиарда задължения или увеличение с 605 милиона само за една година. Задълженията в БЕК са нараснали с 1 милиард и 71 милиона. От 3 милиона на 1 милиард и 74 милиона. Към края на март ситуацията е още по-страшна. Обявяват, че ще кажат какви са исканията на всички участници в формирането на цената на електроенергията, обаче след изборите. Което е също нарушение на закона, защото тези искания са внесени още в началото на април. Те са срока им до 1 април или до 10 април и след това тази информация трябва да е публична. Тя се отлага обаче за след изборите, защото е твърде нелицеприятна. И какво ще стане на тези избори? Аз не мога да им свана логиката. Като минат изборите, какво? Да речеме, бият. И какво става? Тези милиарди къде ще ги скрият после? Нали? Пак ще дойдат избори и вече там ще са излезли тези отчети. Или сега важно е Станишев да отиде в Брюксел. Ще лъжат държавата, ще лъжат хората, докато минат да всичко в името и за благото на човека. Помните ли от това девиз едно време? И жена му. И Иванчо дигнал ръка и казал: аз му знам и името на човека. Колеги, само едно нещо. Ако този модел на Южен поток не бъде спрян, само ние можем да го спрем, ще има жестоки санкции от Европейската комисия, за което сме предупредени. Така че нашата мисия и роля е да спасим България от тези санкции. А спасяването на България е Южен поток да бъде внесен по европейските правила. Този законопроект вече мина на първо четене. И ако с общи усилия ние не го спрем, влизаме в много, освен тези задължения за фотоположение. Ако има санкции, спиране на европейски фондове, представете си, това за България ще бъде много, много тежка ситуация. И това трябва да бъде казано на вода. Защо бе, Мартине, така говориш? Ние заварихме спрени всички фондове на Европейския съюз. И пак ще ги спрете. Само преди 4 години всички фондове бяха спрени. Това не е новина. Не е нещо ново. Ами всеки дойдат ли? Дойдат ли тези, не спират. Не дайте така 5 години, защото преди 4 бяхте вие на власт, че излезе за глава. Добре, преди 4, да, колкото беше. Може ли само аз да кажа нещо? Искам да дръпна перспективата малко по-дълго. За мен доминиращата версия за това всъщност кой сценарий се разиграва е тази, която господин Борисов много ясно усеща, и това е всъщност версията, при която умишлено се фалира българската енергетика, за да бъдат раздавани после нейните активи. И това е дългосрочната стратегическа цел на Кремъл, която може да бъде проследена поне от Топ Енерджи насам, т.е. от 1996 година насам. И това е стратегията Газпром да сложи ръка на българската национална газопреносна система.
Защото тя е стратегически важна за достъп на няколко други конкурентни на Русия източници на газ към Европа. Това свали правителството на Жан Виденов, това за малко да свали правителството на Костов. Всички спомняме много ясно какво стана в края на 97, началото на 98 година. Абсолютно ясна стратегическа цел да се сложи ръка върху българската газопреносна мрежа. В момента това е сценарий. Умишлено се фалира българската енергетика и от към електро, и от към газо, и от към всички. БЕХ за това беше създаден, за да може да бъде фалиран и да трябва да си раздава активите. Колеги, аз съм съгласен, че където и да се пипне в енергетиката, вота на недоверие може да бъде оправдан. Казахме за НЕК, казахме за ДКЕВР, но можем да продължим и с АЕЦ Козлодуй, където печалбите се изпариха, и с Мини Марица изток, където сега взимат заеми, за да плащат заплати, а междувременно 2 пъти увеличиха цените в сравнение с времето, когато господин Добрев и аз бяхме екип в Министерството и когато миньорите стъчкуваха, защото искаха двойни премии, а не защото не им стигаха заплати. Така че... Сега са взели 20 милиона за да платят заплатите. Във всяка компания и подсектор от енергетиката ще имате достатъчно аргументи на вота. Но защо смятаме, че Южен поток е най-важното нещо? Първо, поради магнитута и така огромната сума, за която става дума. Второ, от подписването на окончателното инвестиционно решение в края на 2012 година насам, не се случи нищо позитивно по отношение на отворените точки. Делян знае много добре за определянето на транзитните такси и на това как те ще стигат всъщност накрая в бюджета. Каква ще е дивидендната политика. За сметка на това нараства стойността на проекта. Господин Димитров каза за абсолютно очевидната конспирация и начина, по който Газпром пише българското законодателство. Аз мисля, че малко трябва да коригираме първоначалната си преценка, когато говорихме за натиск. Никакъв натиск не е имало тук. Има едно сътрудничество в това да се пренесат газпромовските записки в българския парламент. В училище, в час по френски, там като имахме диктовка и да кажа учителката упражнява натиск. Но най-важното е, че от подписването на инвестиционното решение до сега драстично се промени геостратегическия контекст на този проект. Ако тогава, 2012 година, всички в Европа говореха, че не е много добре, но руския газ като количество ще се увеличава в Европа в следващите години. Сега вече се мислят стратегии за това как руския газ да намалява. И в тази ситуация ти, за да продължаваш да буташ проект като Южен поток, може да има само едно оправдание. Ако страната има неминуеми, огромни, несъмнени икономически ползи. А това очевидно, че не е така. И затова мисля, че темата за Южен поток трябва абсолютно да бъде поставена без резервно на вота, заедно с темата за Европейския енергиен съюз. И честно казано, аз смятам, че ГЕРБ има моралното основание да говори и да защитава Европейски енергиен съюз, защото аз изпомням как с господин Борисов на международен форум в Австрия по Дунавската стратегия, 1:1, и той в неговите думи, аз в моите, казахме идеята на Туск в тогавашната ситуация. Тогава обаче нямаше чуваемост за такава идея. Сега, тогава просто зададохме въпроса. Сега правителството трябва да бъде притиснато да обясни какво правят и как те, след като са съгласни с тази идея, как те ще вкарат България в челните редици на дефинирането на общата европейска енергийна политика. Тук наистина нещо изключително важно, защото общата енергийна политика на Европа е несъмнен огромен национален интерес за България и винаги е бил. Енергийната независимост от 25 години е най-големия проблем, най-голямата дупка и на икономиката, и политически пробив, и корупционен пробив, и всичко. Винаги сме имали проблем, конфликт на интересите между България и Германия. Германия е против обща европейска политика, Франция често пъти е против, България и Полша били за. Какво от това? В момента се отвори от това на английски, се нарича прозорец на възможности.
в който и Франция, и Германия, ето вие бяхте при Меркел, поискахте позиция по този въпрос. Тяхната позиция е за. На Конгреса на ЕНП бяхме заедно. Аз слушам и не вярвам на ушите си. Ангела Меркел защитава обща европейска политика по категоричен начин. България, която има интереса в момента, ако не влезе в този прозорец, аз пак казвам, това е национално предателство. Всеки български политик, който в момента не инвестира всичко, за да се използва, защото този прозорец няма да е вечен. Този месец го има, другия месец го има. След една година какво ще каже германския канцлер, ние не знаем. Но енергиен съюз с Германия е национален интерес, за който преди 5 години можехме да мечтаем, ама само да си мечтаем. Сега кризата е възможност. Това прочутия японски иероглиф най-накрая се окаже нещо реално, което може да пипнем. Тая възможност, ако ние използваме българите, значи ни управляват хора, които са предатели. Значи те не могат да разберат в Европа защо България, защото никой в Европа не е против Южен поток. Това го заявява и Барозо, и Йотингер, и всички хора по нивата. Никой не е против. Защо да не искаме да спазват европейското законодателство? Защо? Което казва само едно единствено нещо. Че може и друг, примерно добил газ в Черно море, да превози по тази тръба газ. Защо това да не е наш интерес? Понеже Стойнев ме обвинява, че не защитавам националния интерес. Напротив, аз съм с две ръце за Южен поток по европейското законодателство, защото България е огромен производител на газ. Ще стане. До няколко години. Ще минат така. Огромен производител на газ. Райков може да ви разкаже какви са находищата и не само в Терес и Хан Аспарух. Червонобрежкия регион, Ловеч, Галата. Огромни възможности. Кое е по-голям интерес от това да имаш ефтин газ, вместо да в момента ние плащаме най-скъпия газ. 2 пъти по-скъпо от германския. Обаче Станишев прави нова индустрия с най-скъпия газ. Дайте го Станишев, човека. Той иска да си отиде. Те лъжат. Той ако знаеше какво да прави, стане премиер. Нали? Нормално е този, който е мандатоносител, да стане премиер и си отговаря за политиката. Защото ходят по страната, лъжат хората. Реиндустриализация не каза там, където я има, защото е ясно, че е хубаво да има нова индустрия. Там, където има, защо я има в западния свят? Защото паднаха на половина цените на природния газ и има индустрия. Като са тия цени на природния газ, ще отворят Химко, защото за да фалира другия месец. Той нали за това фалира, те си го фалират. Там е друга игра. Там е да не се... Много ще стане дълга темата. Простичко и ясно. Да си спазим европейското законодателство, ще направим конкурси, нищо не пречи. След 22 години, те, които се родят днеска, ще почнат да получават транзитни такси от Южен поток. Мисля, че нарушаване между правителството Моля? удължаването на срока за откупуване на инвестицията от 15 на 22 години нарушава и междуправителственото споразумение, което е ратифицирано от Народното събрание още през 2008 година, защото там конкретно е записано 15 години. Не пише около 15, не пише колкото и да е, пише 15. Има допълнително споразумение, с което се удължава този срок за откупуване на 22 и европейските правила означават също така и конкурс за строителство. А вие знаете, имаше една процедура, която те стартираха на 23 декември, един ден преди Коледа и я закриха 2-3 дни след Нова година, за да не може никой да участва. Те така опитаха и с съдебни. Не, то е много смешно, Гроздан. То е много смешно. Ако не е толкова трагично, аз такава забава не съм виждал. Взимат 2 тръби от Ихтиман. Харчат пари за бояджия. Украсяват ги. Европейски знамена, български знамена. Отива Орешарски с един оксижен. Заварки ще прави. Прави. За електората на БСП хората викат, гледай го нашето момче. Строиме, тук ще тече газ, пенсиите ни отутре станат чудовищни. Те след 22 години ние няма сме живи. Когато ще почне да получават такси, нали, виждате какво става. И след това ги взимат и си ги връщат, взели ги под наем. И ги няма се там. Специален договор за наем. И понеже аз така заварих Люлин, така заварих Дунав мост, бе. Те са царе на първите копки. По 4 пъти ги правят. Дунав мост има 4.